камбанен звън посрещна рано сутринта първите миряни, които дойдоха в катедралния храм Света Тройца, за да запалят свещ за покойния български патриарх. За хората от Русе загубата е огромна. Разкошен патриарх беше може би един от най-добрите въобще, които сме имали. Цяла България мисля, че го обичаше много, защото през годините се доказа като обединител на нацията. Такъв човек няма да има като него. Еродиран човек, който помагаше много на християните. Бог да го прости. Много рано се отиде. Могаше още да живее. Човек, който беше човек с главна буква, който умееше да слави Бога, да върви по Божия път. Свещениците и църковните служители споделят, че са били благословени да бъдат до него. Такава скромност, такова отношение, такава деликатност. Дядо Господ му дал всичко. Той е писател и композитор и певец. Никой не може да изпее като него, примерно на Васил Левски, достойно есте. Той ме така постига 2002 година. Изключително мил, сърдечен, много внимателен човек. Целият негов живот, цялото негово служение е било една изключителна случка. Като глава на Православната църква, патриарх Неофит отново гостува няколко пъти в Русе и региона. Той открива становения храм Всех Светих и донесе частица от мощите на Света Марина в едноименния манастир в Каранвърбовка.